До четвъртък правят списъци на желаещите да се вакцинират медици, съобщи здравният министър. Има 120 000 дози, които са за 60 000 желаещи да се вакцинират и ще започне 2-3 дена, след като Европейската комисия по лекарствата разреши точно тази вакцина. Обмислят отваряне на детските ясли и градини на 14 декември. Възможно ли е на 21-ви да отпаднат и други ограничения? Първият учебен срок за учениците ще завърши по различно време. Няма как да определим една дата, на която да приключим. Здравейте, с по света и у нас в 18. В България вече има ваксини. Те обаче ще станат достъпни едва когато се получи одобрение от Европейската агенция по лекарствата. Заради по-оптимистичните данни за заболелите, има вероятност да се облекчат някои мерки. Първата от които е отваряне на детските градини на 14 декември. Според предварителния график за вакциниране, първи достъп до ваксините ще имат медиците на предна линия. Подробности по всички тези мерки от Цанка Николова, която сега е на пряката ни линия. Цанка. Добър вечер. Необходимите хладилници за посрещане на първата доставка ваксини у нас са налични. Това заяви професор Костадин Ангелов, след като се срещна с директорите на РЗИ-тата и директорът на Националния вакцинационен щаб, професор Красимир Гигов. Останалите хладилници ще бъдат доставени в началото на следващата година, категоричен беше здравният министър. Иначе припомням, че за да има стриктна организация по доставката и разпределението на ваксините, страната беше разделена на 6 района, като за всеки от тях се грижи за организацията и за логистиката отделен директор на РЗИ. Следващата седмица ще има среща, на която ще бъдат изяснени всички специфики на тези райони, тъй като по думите на здравния министър за всеки от тях има различни специфики. Още вижте в материала, който подготвихме заедно с Алеша Шаламанов. До четвъртък в 6 района на страната трябва да са готови списъците с медици и фармацевти от първата фаза, желаещи да се вакцинират срещу COVID-19. След това да изработят заедно с съответните останалите директори на РЗИ-та в областите, за които те отговарят, да направят ясна логистика на необходимостта от мобилни екипи и бройката. Фризери за съхранение на ваксините ще има във всички РЗИ-та. Отделни малки хладилници, в които да съхраняват ваксината, ще бъдат в мобилните екипи разположени, а съответно местата, където ще се поставя ваксината, знаете, че има хладилници, където те са разположени. Това са общо практикуващи лекари, лечебни заведения. Хладилници ще има и в лекарските кабинети в училищата, а в денят започва заместник-председателят на Българския лекарски съюз, доктор Николай Брънзалов, заяви, че лекари, сестри, заболекари, фармацевти, работещите в спешна помощ, ще бъдат питани, искат ли да се имунизират срещу COVID-19. Имунизацията ще започне от лечебни заведения за болнична медицинска помощ, защото тя няма да бъде в мрежата все още. За това число и общо практикуващи лекари и спешна помощ, всички ще отидем там да се вакцинираме. Ваксината вече е у нас, каза Брънзалов. Има 120 000 дози, които са за 60 000 желаещи да се вакцинират и ще започне 2-3 дена, след като Европейската комисия по лекарствата разреши точно тази ваксина. Всеки имунизиран ще получава сертификат на български и английски език. Ако разполагаш с такъв сертификат, значи ти си окей да пътуваш. Ако съм държавник, ще искам да си пазя собствения двор. И този, който не го знам какъв е и с каква болест влиза, аз ще искам да ми покажи документ за това. Всеки желаещ ще бъде вакциниран, а преди имунизацията задължително ще бъде прегледан, обясни Брънзалов. Съхранението на някои от ваксините, знаете, изисква специални мерки и най-вече ниска температура. До днес само в София имаше фризер, който поддържа толкова ниски градуси. Днес и в Бургас пристигна такъв фризер за ваксини срещу COVID-19. Той ще съхранява дозите за Югоизточния район, който обхваща областите Ямбол, Сливен и Бургас. Хладилната инсталация бе доставена днес до специално помещение в регионалната здравна инспекция, където ще се съхраняват ваксините.
От няколко дни се подготвя помещението за съхранение на ваксините, тъй като габаритите на фризера са доста по-различни от останалите устройства. Затова беше необходимо да се разшири вратата, за да може да бъде вкаран фризера. Трябваше спешно да се подготви помещение, самостоятелно помещение. Виждате го, то е самостоятелно, да има контролиран достъп. Има контролиран, защото е във вътрешния двор зад нашата сграда. Има охрана, има видеонаблюдение и то ще се обслужва това помещение и фризера от служителите на РЗИ. До 6 месеца ваксините могат да останат във фризера, като ще се съхраняват при специална температура. Извън него срокът им е 5 дни. Фризерът поддържа температура от минус 40 до минус 86 градуса. 700 литра е капацитета на този модел. Дозите от ваксината, която ще съхранява, 175 500. В Бургас общо 7000 души подлежат на ваксинация в първия етап, след което ще се изготвят списъци на останалите желаещи да се имунизират. Остава висок процентът на новозаразени с коронавирус в страната за последното денонощие. 40% са положителните проби. Това отчита единният информационен портал. От направените 1424 PCR теста, 577 души са установените с COVID. Излекуваните са 1573. В болница са настанени 7000 пациенти. От тях 516 се намират в интензивни отделения. Починали са 68 души. На покачващия се брой излекувани акцентира премиерът Бойко Борисов. По думите му, най-добрата антикризисна мярка е бизнесът да отвори на 21 декември. Премиерът посети фирма за производство на храни и заяви, че трябва да свикнем с мисълта, че започваме да излизаме от пандемията. Ако броя на заразените продължи да намалява, бизнесът трябва да отвори преди Коледа. Най-добрата антикризисна мярка, която съм разпоредил на доктори, е 21 декември да отворим отново всичко, за да може до тогава нашите герои, медицинските работници, лекуват всеки ден, имаме по 2-3 хиляди вече оздравели, за да могат всички тези хора се връщат в производството. Ако броя на оздравелите продължи да расте, ще се обмисли отваряне на детските градини и яслите още на 14 декември. За да могат жените да отидат на работа, жени, които гледат там децата. Но това е под условие 14. На 21-и пускай. Благодарение на антикризисния пакет на правителството, работодателите запазват работни места, смята премиера. До момента държавата е дала 1 милиард и 100 милиона лева в антикризисни мерки в подкрепа на бизнеса. Но Борисов напомни, че това не може да продължава твърде дълго. Няма как да не се работи, а някой да плаща 80 на 0 заплатите. Колко време ще издържи така? И за всеки бизнес. Много е популистко, много е хубаво, но така ще се задължат с огромни милиарди следващите поколения. Към момента има огромен интерес и към новата мярка за подкрепа на работниците. По най-новата мярка вече са кандидатствали за 6000 работници. 1500 заявления има по тази мярка за 80% от минималната работна заплата. Според Борисов, икономиката трябва да работи. Ние трябва да свикнем, че излизаме от пандемия. Ваксини, лекарства, докторите се научиха, лекуват. Това трябва да ни бъде мярка. Иначе финансово-икономическата криза ще бъде толкова тежка в следващите половина една година, че с тази практика давай пари, за да държиме работници, тя е хубава, но трябва да има край. В Пловдив Борисов посети предприятие от хранително-вкусовата промишленост, което е запазило работните места благодарение на антикризисните мерки. Оставаме с поглед към следващите месеци. Парламентарните избори вероятно ще бъдат на 28 март. Това стана ясно от изказване на президента Румен Радев, който посочи датата като подходяща и заяви, че изборите трябва да бъдат проведени в срок. Така държавният глава на практика опроверга мнение, че COVID-пандемията може да е причина вотът да се отложи. Президентът коментира и други актуални теми, след като поднесе цветя пред паметника на Никола Въпцаров. Поводът е 111 години от рождението на поет-антифашист. Всички държавни органи, изборна администрация, изпълнителна и законодателна власт трябва да създадат необходимите условия за честно провеждане на предстоящия вод, призова президентът Радев. Изборите трябва да бъдат проведени в срок, с доставени и лицензирани машини, както е по закон.
и с всички мерки, които да гарантират правото на всеки един българин на вод и да минимизират риска за неговото здраве. Въпросът с ваксината срещу COVID-19 има пряко отношение върху здравето и живота на българите не само за справяне с пандемията, но и за години напред, каза президентът, като се позова на мнението на водещи учени и експерти. Очаквам правителството да подходи с цялата отговорност по този въпрос. Да има компетентно и откровенно разясняване както за ползите и необходимостта от това вакциниране, така и за рисковете. Да има получени всички разрешителни от Европейската агенция по лекарствата и от Българската изпълнителна агенция по лекарствата. И много важно според мен също да бъдат гарантирани правата и на тези, които няма да се вакцинират. Президентът е съгласен, че първо трябва да се вакцинират хората от рисковите групи. Посочи, че те са много повече от първата партида за 60 000 души. Отговори и кога той ще се вакцинира. Ако реша, ще се вакцинирам едва когато няма чакащи за ваксина от тази категория хора. Далеч от всякаква логика и приличие. Така Румен Радев определи предложението на ГЕРБ да има прокурор, който да може да разследва главния прокурор. Управляващите даже вече не се свенят да демонстрират топлите си връзки с главния прокурор. Какво всъщност ни предлагат? Предлагат ни прокурорската колегия, където главният прокурор има пълната власт да посочва човека, който ще го разследва. Предлагат ни същият Висш съдебен съвет, който с огромно болшинство избра този главен прокурор, сега да избере и човека, който ще го разследва. По думите на президента Радев, имитацията на реформи в правосъдната система от страна на управляващите само издава тяхната цел – да се бетонира статуквото. От Здравното министерство следят нивата на заболеваемостта, за да имат решение за датите на размразяване на мерките. Това стана ясно от думите на министър Костадин Ангелов. Ведомството има готовност да разреши отварянето на детските градини и яслите от понеделник, ако данните не са тревожни. А относно организацията на изборите до година, министър Ангелов каза, че екип начело с вицепремиера Томислав Дончев работи вече повече от 2 месеца за тяхното провеждане. Този екип има задачата да изработи именно цялата логистика на провеждането на изборите. Те ще се проведат съответно в указаната дата от президента. Ние ще изработим всички изисквания за спазването на противоепидемичните мерки. Много е рано да говорим за отваряне на всичко от 21-ви, при условие, че седмицата, която ни е важна да анализираме, е от 14-ти нататък. Разпоредил съм проверки навсякъде. Съставени са необходимите административни документи, като актове, като предписания. Ако продължат и не се спазват съответните актове, знаете, следва затваряне на съответните търговски обекти. За първи път, първият учебен срок ще завърши по различно време за различни училища и класове. Причината – дистанционното обучение заради COVID-кризата и невъзможността някои деца да се обучават пълноценно. Освен на 2 февруари, както обикновено, за някои ученици срокът може да завърши на 16 или на 23 февруари. Има и още възможни варианти. Какви са те? Вижте репортажа на Елиана Димитрова. Заради COVID-кризата Просветното министерство обяви 2 буферни седмици за учениците от 4 до 6 клас и 3 за тези от 1 до 3. Те могат да се използват в случай, че в момента учениците, особено по-малките, не се обучават ефективно в дистанционната форма. Предвижда се вместо уроци, отсъствия и оценки да има, например, занимания по интереси. Тъй като обаче в закона е записано учебните седмици на първия срок да са 18, а тези 2 или 3 седмици не са учебни, то краят на първия срок се измества. Какви варианти имат училищата? Решенията са много различни, голям спектър от възможности имат и няма как да определим една дата. Ето някои от възможностите. Първо, учениците от 7 до 12 клас завършват нормално на 2 февруари, имат един ден ваканция и на 4 са на училище. Това се отнася и за децата от 1 до 6 клас, които в момента учат без проблеми дистанционно. Втори вариант. Учениците от 1 до 3 клас взимат 3-те буферни седмици заради затруднения в дистанционното обучение и приключват срока на 23 февруари. Трети вариант. Учениците от 4 до 6 клас взимат 2-те буферни седмици и приключват срока на 16 февруари. Четвърти вариант – училището решава да не вземе изцяло 2-те или 3-те седмици и приключва срока на избрана от него по-ранна дата. 2-те или 3-те седмици могат да се вземат както преди коледната ваканция, така и след нея.
До сега никога не се е случвало първият учебен срок да завършва по различно време за различни училища и ученици. COVID-кризата наложи Министерството да предприеме тази мярка. Малко сложна ситуация, но аз съм убедена, че директорите, училищните ръководства ще се справят и всъщност учителите на учениците в началния етап ще преценят кое е най-добре за техните ученици. Заради всичко това се измества и края на учебната година. Децата от 1 до 3 клас ще учат до 23 юни, а тези от 4 до 11 до 30 юни. Тези ученици, които сега учат дистанционно без проблеми, ще вземат буферните седмици в края на годината под формата, например, на екскурзии. Така ще направят и в 51-во училище, които ще приключат първия срок на 2 февруари. Нормално, както си по график, няма никакви промени. Ние нямаме изпуснати учебни дни през първия срок. Така че нищо няма да се промени за децата. В 75-то основно училище в квартал Факултета обаче са решили децата от 1 до 3 клас да се възползват от буфера и първият им срок да продължи до 23 февруари. Голяма част от децата нямат средства за изплащане на интернет, нямат възможност за таблети и лаптопи. Учениците от 4 до 7 клас обаче ще приключат на друга дата, 2 февруари. Възможно е, мисля, че няма да има пречка. И още важна информация. Датите на общинските кръгове на всички ученически олимпиади се изместват и те ще се проведат не по-късно от 2 седмици преди областните кръгове. Някои от олимпиадите, като тази по астрономия, например, ще се проведат дистанционно. Русия и Великобритания са в центъра на общественото внимание заради масовата вакцинация срещу COVID-19. След Москва, вакцинирането с Спутник 5 от днес се провежда във всички руски региони. В Великобритания първите дози от вакцината на Pfizer и BioNTech вече са в определените за вакциниране болници. Утре в страната започва най-масовата вакцинация в британската история. Русия осъмна с тревожна статистика. Новите случаи на COVID-19 от изминалото денонощие са над 28 100, като около 7300 са в Москва. Смъртните случаи заради коронавируса са 456. След 2 дни на вакцинация в Москва, жителите на руската столица приемат със смесени чувства кампанията. Когато руските лидери се вакцинират, тогава и аз ще се вакцинирам. Все още не вярвам на руската вакцина. Вярвам на руската вакцина, но няма да си сложа, защото вече изкарах COVID. Последни приготовления и проверки преди масовата вакцинация в Великобритания. Вчера бяха доставени първите дози от вакцината. Невероятно е. Очевидно не мога да ги държа в ръцете си, защото са студени. Минус 70 градуса. Съхраняваме ги при минус 73 градуса. Те ще бъдат извадени в точния момент. Болницата прави последни проверки за изпълнението на вакцинацията. С наближаването на масовата вакцинация във Великобритания се наблюдава засилване на конспиративните теории. Един на всеки 10 британци споделя конспиративни твърдения за COVID-19. Другите европейски държави също се готвят за масово поставяне на вакцини. Днес стана ясно, че военно летище край Рим се превръща в национален склад за COVID-вакцините. Унгария и Полша отново ще наложат вето на евробюджета и фонда за възстановяване от коронавируса. Това заяви първият дипломат на Будапеща при днешна среща с колегите си в Брюксел. Евросрещата на върха е на 10 и 11 декември. Двете страни са против обвързването на отпускането на средства с спазването върховенството на закона. Външните министри от Евросъюза проучват възможността за санкции срещу Турция заради спора с Гърция за газовите находища в Средиземно море. Председателят на Европейския съвет Шарл Мишел предупреди Анкара да не си играе на котка и мишка, като изтегля кораба си от спорните води преди европейската среща на върха и го връща веднага след края. Външните министри договориха и механизъм за санкции срещу отделни лица по целия свят за нарушаване на човешките права. Мерките по подобие на американския закон Магницки позволяват замразяване на авуари в Евросъюза и отказ за влизане на негова територия. В навечерието на встъпването в длъжност на избрания за президент на Съединените щати Джо Байден, министрите на външните работи са потвърдили ключовото значение на трансатлантическите отношения. Пред съвета външният ни министър Екатерина Захариева е заявила, че Евросъюза очаква засилено сътрудничество с Съединените щати в борбата с коронавируса и предотвратяването на икономическите последици от пандемията.
Към новините от Румъния, където Социал-демократическата партия печели парламентарните избори, това показват предварителни данни от паралелно преброяване. Според тях опозицията получава близо 30%, а управляващите от Национално-либералната партия 25,5% от гласовете. Тези резултати не включват гласовете на 265 000 румънци в чужбина. Въпреки преднината на социал-демократите, очакванията са либералите да се опитат да съставят правителство. Министър-председателят Людовик Орбан обяви победа на изборите и вероятно ще бъде натоварен от президента Клаус Йоханис да се опита да сформира нов кабинет. Орбан обеща да модернизира страната и да поддържа проевропейски път. Социал-демократите обаче определиха като смехотворен начина, по който правителството му отговори на пандемията. Макар че мнозина решиха да не гласуват, в бъдеще ви призовавам да смятате тези избори като изключително важни за съдбата на Румъния. Веднъж на 4 години всеки от нас има силата да определя посоката на нашата страна чрез тези, които ще я управляват. Национално-либералната партия ще даде всичко от себе си, за да представлява всички румънци, дори и тези, които не гласуваха. С този вот румънците показаха, че имат нужда от промяна. Бих искал да благодаря на всички румънци, които ни повярваха и гласуваха за Социал-демократическата партия. Бих искал да благодаря на всички, които наказаха правителството. То се подигра с нас, затваряйки училища, църкви, пазари, само за 6 месеца доведе до фалит хиляди румънски компании и остави без работа стотици хиляди. Предстои да разберем кой ще управлява в Румъния, а тези избори ще бъдат запомнени с най-ниската избирателна активност след падането на режима през 1989 година. На днешния ден се навършват 31 години от създаването на Съюза на демократичните сили. В него се включиха граждански организации и възстановени стари партии, обединяваше ги общата цел – да бъде отхвърлен тоталитарния режим и да се установи демокрация в България. За пръв председател на Координационния съвет на СДС беше избран доктор Желю Желев. През годините партията премина през възходи и победи с огромна подкрепа. Имаше и тежки периоди на неуспехи и разделения. Но СДС ще остане в историята като партията, която промени България. Независимо, че сега не е в парламента, СДС присъства реално в политическия живот на страната, смята сегашния председател Румен Христов. Безспорно СДС е партията, която промени България, но СДС е една висока, една голяма емоция. Вие си спомните, че това е единствената формация, която е събирала милиони по площадите, милиони на хора, които вярваха, надяваха се, искаха свобода, искаха Европа. Така че, освен постигнатото, ние сме една много емоционална партия, продължаваме да бъдем и такава. След секунди са спортните новини, но преди това новини за Марадона. Прокуратурата в Буенос Айрес отправи много сериозни обвинения към личния лекар на Диего Марадона, Леополдо Луке. Според разследващите на легендарния аржентински футболист не са полагани нужните грижи след операцията за отстраняване на хематом в мозъка и именно това е довело до смъртта му на 25 ноември. В публикувани откази от първия доклад на прокуратурата се посочва, че пациентът не е бил под наблюдение, не е бил под постоянно медицински контрол и не е взимал никакви лекарства за сърцето. В доклада се отбелязва също, че Марадона е бил труден пациент, но че въпреки това той е трябвало да получи нужните грижи, дори и против волята си. И така завършваме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане от нашия екип.